Казвам се Олег, реших да потърся работа в Европейския съюз. Намерих обява и се свързах с господин Михаил, който ми потвърди, че има работа за мен в Чехия за 1000 евро на месец. В Прага трябваше да му дам 150 евро и паспорта си. Без трудов договор работих от сутрин до вечер в строителството. Първия месец ми даде малко аванса, през втория въобще не се обаждаше. Парите ми свършиха и не знаех какво да направя. За щастие на интернет намерих контакт на чешка организация, която помага безплатно на чужденци. Социалната работничка се обади на Михаил и го уведоми, че ако не ми заплати дължимата сума, ще се напише жалба до инспекцията по труда. Бързо след това получих трудовото си възнаграждение, както и паспорта си. Не бива да предавам документите си и личните си документи на други лица. Не работя без подписан трудов договор. Имам право на здравно и социално осигуряване. И че е важно и има смисъл да се защитя.